И така, здравейте, приятели на Склан TV, аз съм Роси. Реших да не да подновя, а да продължа поредицата си на Суиган. Като това, което ще видите, вече са мачове, които съм играл в така да кажа, новата ера, откакто се сряха двата канала. Реших да продължа поредицата FIFA с Уиган, понеже ми е... не знам, интересно ми е. Интересна ми е поредицата, много ми харесва като цяло да я правя клиповете. Така че реших поне това да запазя от всичките си поредици. Иначе бих искал да кажа няколко неща сега. FIFA Ultimate, ако се чуете къде го играя, играя го на лайв стримовете. Ако искате, може да харесате Facebook страницата ми RosGamesBG, където казвам кога ще стримвам. Направил съм вече около 2 стрима на FIFA Ultimate Team вече. Също така, този епизод, както и този, който ще следва след този, ще бъде с коментар след мача, понеже имах проблеми преди преинсталацията на компютъра и общо взето ми изтриваше записа, което беше много кофти. Така, започваме сега с матча срещу отбората Stoke City. Виждате още 20 минута дуспа за нас. Съжалявам, между другото, ако пропускам някои по-интересни положения, но в крайна сметка няма индикацията на от коментара ми на живо, че да видя къде точно са били по-интересните положения. Искам да кажа, че този матч го преигравам, тъй като първия път, когато го играх, водех с 3 на 0 на полувремето и играта крашна. Честито, FIFA! Общо взето, завръщането ми в FC Clan TV не е особено приятно към този момент. С оглед на това, че днес мога и да не бия се така. Може и изобщо да не бия сега, няма да ви казвам какво става в този добой. Удар сега и видяхте пропуск на Лопес. Той се изпроси дуспата, ако не се лъжа. Страхотна реакция тук на Бътланд и ето, че резултатът се запазва 0 на 0. Така, сега ще последва корнер за нас. Бенталепес за топката сега. Центриране. Да видим какво ще стане. Засичане лек. Удар на Дайер. И това е 1 на 0 за Уиган. Ето, че нещата започват всъщност доста добре. Неочаквано, ами мечтално начало след завръщането ми. Все пак не бях играл и FIFA доста време, бих могъл да кажа. Следващия матч, между другото, след този със Stoke City е срещу отборът на Генк у дома за Лига Европа. Като бих могъл да кажа, че ние с Уиган този сезон, до този момент, не се сещам точно как бяха приятелските срещи, но нямаме загуба до този момент нито в клубните, европейските клубни турнири, нито за някои от купите в Англия, нито пък за първенството, което е нещо наистина страхотно за такъв малък отбор като нас. И така, 1 на 0 в 24-та минута и много неприятна новина. Кембъл е контузен, като контузията му е за цели 3 месеца. Така, виждате, 300 минута, удар сега за тима на Stoke City, но Карсън се справя по чудесен начин. Възможно сега отново за нас удар на Майкон, ако не се лъжа, обаче Бътланд този път внимаваше в картинката и ето, че... Извинявам се, че посимачвам, малко съм, не знам, хремав. Така, Лопес е това също с човека, който пропусна. Удар сега, мисля, че ако не се лъжа на Чочев, точно така. Той търси все още първия си гол. Да видим сега центриране, нов удар този път на Делорт. Нападателя, на който ще разчитаме през тези 3 месеца, когато го няма Кембъл, докато дойдат зимните трансфери, наистина трябва да разширим състава си. Надявам се да можем да продадем обаче играчите си, тъй като се видя, че не успяхме да продадем Макманаман. И така завърши първата част при резултат 1 на 0 за Уиган. Една така добра предина, с оглед на това, че като цяло не толкова лесно допускаме голове. И особено когато поведем в резултата, много трудно някой отбор може да ни обърне. И така, 1 на 0. Ето сега, 55-та минута, възможност за отборът Stoke City. Разиграваме предзаказателното на Уиган и това е 1 на 1. Много интересна комбинация, но и доста бъгава, бих могъл да кажа, която само компютъра може да направи. Виждате сега, вижте само за какво става дума. Цак, цак. Това аз не знам дали мога да го направя, често казано, с такова обръщане да вкарам гол, но... Ето, че Stoke City успява да изравнят резултата.
И по този начин наистина много ме изнервиха, защото в крайна сметка, нали, ворих с 3 на 0 на полувремето и да ми крашне фифата, пък сега ето че ме изравняват. И то в, на онзи ми вкара, както си го наричам, онзи, в началото на втората част. А, така, сега възможно да ме Делорт, удар се на Делорт и Бътланд отново спира нашите футболисти, вкарането на гол сега. Удар отново, отново Бътланд успява да направи страхотно спасяване. Нова възможност сега за отборът на Уиган и Бътланд, за жалост, отново спасява. Просто е брутален. Възможност отново и отново Бътланд спасява. Просто това е играч на мача. Възможност сега за Сток Сити и Онзи ни вкарва отново гол. Просто напълно незаслужено според мен бяхме поведени тук направо рич, които нахме изобщо не изчаках работите. Отново удар след това и Бътланд отново спасява. 90-та минута, Макманалум 2 на 2. Оф, поне това Макманалум успя да направи. Тък му беше влязал и вкара едно наистина красиво попадение. Тук се поуспокоих малко и реших, по дяволите няма да удари малко и F4 на играта, защото наистина, съгласете се с мен, но е много несправедливо от 3 на 0 на полувремето, при което почти сигурно биете, да излезете с загуба след това, просто защото фифата така решила, е наистина много глупаво. Но казах си, окей братле, и точката ще я приема. Ако освен сега Делорт е вкара гол, възможно за Делорт! Но за жалост Бътланд просто беше днес истинско препятствие, наистина много трудно се играеше срещу него. И така завърши този двубой. Уиган срещу Стоук Сити 2 на 2. Един много добър двубой за нас, но с оглед на резултата изобщо не беше добре. В крайна сметка бяхме домакини. Но въпреки това, все пак останахме без загуба все още. Сега ще видим и как стоят нещата с положенията пред двете врати. Мисля, че ние надиграхме, ето, 12 на 7 общо удара, 8 на 5 в очертанията, общо взето според мен заслужахме повече победата. А играч, естествено играч на матча, познайте кой е. Не Бътланд, онзи е! Те бяха наистина страхотни. Сега, без да гледаме класирането в Висшата лига, ще го видим на края на следващия клип, ако не се лъжа, аз не знам точно. Прехвърлям се директно на DW отново, където посрещаме нашият пряк конкурент за втората позиция, а именно това е отборът на Генк от Белгия, които загубиха доста така пагубно от Барселона първия кръг с 5 на 1. Мисля, че като гост отново. И сега се изправят срещу нас. Наистина, другото пък, което е, само да кажа, понеже, нали, не искам да остават нещата скрити от вас, но този двубой водиха ми 2 на 0, обаче го прекратих, понеже ме прекъснаха докато записвам и общо взето имах гости и нямаше как да продължа записа, но тъпо се получи, защото щеше, нали, в крайна сметка, да я знам. Сега годин си вика, ако завърши по друг начин матча, малко тъпичко се получава, но пък това ще ми е за сметка на матча с Сток Сити, нали така. Така, какво да кажем тук? Отборът ни липсва, страда от липса на широка скамейка и това ще си проличи изключително много в следващите месеци. Няма го Кембъл, извинявам се, а имаме само един нападател и го няма също така Емир Хюфс, който също е за дълго време в контузен. Слава Богу, ние имаме достатъчно играчи за дефензивни халфове. Това са Чочев, Славчев, който не че го искам, но в крайна сметка какво да правим сега. Форшол също, който може да бъде използван и като атакуващ халф, както и Бенталеп. И други май няма. Набелязал съм си доста играчи, надявам се да мога да привлека някой, като може би ще трябва да задължим се свободни агенти, но така ще са нещата. Зависи пък и как ще се протекат нещата в групите на Лига Европа. Знаете, следва матч срещу Барселона скоро. И ето че в първите минути Генк имаха много добра възможност да ми вкарат гол, но не успяха. Възможност за Делор, 10-та минута още! Делорт вкарва за 1 на 0. Наистина, какво ни става, не мога да си го обясня.
Уиган играят по страхотен начин в Лига Европа. По страхотно, страхотно започват мачовете като аутсайдер сякаш за отбора. Но ето, че вкарваме един изключително ценен, много, много важен гол срещу отборът на Генк. Само забравих да кажа, че първият пробой ние победихме Торпедо Москва с 1-2 като гост и определено това ни открива много добри възможности за битката за втората позиция, а именно сега се борим точно също отбор на Генк, който е за мен фаворит за втората позиция. Възможност сега от онзи Генк, удар с глава, Карсон остана безмолвен, не помръдна по-точно, не безмолвен, извинявам се, какви глупости говоря. И ето, че в крайна сметка се случи това. Ето сега, Делорт, възможност за Делорт, какво ще стане? Ето тук Делорт доказа, че ще бъде, може би, достоен заместник на Кембъл. Изключителен респект към Делорт, който искаме да продаваме, обаче, за жалост. Ще видим, естествено, какво ще стане, тъй като не можем да си позволим да го продадем и да останем без никакви нападатели. Благодарение на него имаме цели две попадения на почивката и това наистина ни бута в една много, много добра позиция. Дано да успеем да задържим тази предна през втората част. Ето го началото на второто по време и за втори пореден матч ние просто допускаме противника ни да има изключително сериозен шанс за гол и доспате естествено почти 100% гол. Но все пак къде изчакаме, да видим какво ще се случи. Между другото, правих работите с лекото насичане, което имах преди. Вече играта върви перфектно, бих могъл да кажа. И така, да видим какво ще се случи сега. Един от двамата бели в състава на Генк ще бие. Карсън казва в ляво, да видим. Наше дясно, естествено. Да видим сега удар и... отцели посоката, но за жалост. Резултата е вече 2-1, а има вече цели 35 минути, пред които Генк могат да изравнят резултата. Наистина, повярвайте ми, Генк е наистина много класен отбор, поне срещу нашия, с оглед на нашия, тъй като ние не сме кой знае какво. И ето, че Генк успява да върнат едно попадение и да върнат интригата за втората позиция, защото ако загубят днес Генк, те ще са цели 6 точки за втората позиция, което ще е наистина, наистина доста лошо за тях. Но в крайна сметка, да видим какво ще се случи. Последните минути до боя, удар с глава тук на играч на Генк. Карсен се справя по чудесен начин, внимава в целият двубой и Карсен не беше виновен, той за доспът естествено. След това, ето още една възможност в продължението, центриране и това е... запазване резултата 2-1. Чудесно, чудесно, чудесен Карсън. Край на този двубой. Изключително ценна победа в битката ни за второто място с 2-1. Това означава, че дори ако вземе Хикс от Барселона като гост, което ще бъде естествено изключително трудно, ние ще сме с една точка напред срещу Генк, дори те да ни бият като гост. Така ли, ще сме една точка пред Генк. Ето го, заслужаваха обаче точката. Бих могъл да кажа, че определено не заслужаваха. Втората част ние имахме само един удар и общо взето нищо не направихме. Докато отборът на Генк наистина игра много, много добре. И поне точката заслужаваше. Нали? Да не казвам победата, но точката. Ето ги останалите резултати от Лига Европа. Какво да кажем, почти никакви изненади. Също с доколкото сещам имаше някоя друга изненада всъщност. Е тази, Австрия и Виена срещу Фиорентина 1-0. Сега ще ги разгледам пак набързо, дали имам нещо по-интересно. Лио Паок 1-1, за мен това е изненада в крайна сметка, тъй като за мен отбор като Лио задължително трябва да се спечели от домакинските мачове в Лига Европа. Марсилия разбива Лиеш с 4-0. А Барселона, какво правеше Барселона? Побеждаваше Торпедо Москва 100%, но не се сещам. Да, ето, с 1-0, като гост бият само Барселона. Общо взето това е. Ето го класирането в групата. 6 точки за Барселона, 6 точки за нас, но те имат доста по-хубава гол разлика. Плюс 5, 6-1, нали? Ние сме с 4-2, но от страхотно представяне до момента това са цели 6 точки. Иначе в класирането виждате, че ние сме на трета позиция, а за следващия клип бъдете готови за... Така, какво го мисля тук?
бъдете готови за домакин гостуване на Съндърланд и след това, ако не се лъжа, домакинство срещу Уест Бромич. Да видим дали ще се пречупим кръка срещу Уест Бромич. До тогава!